Уважаема госпожо Добрел, точно седмица след връчването на почетния мандат, за мен удоволствие отново да ви посрещна в президентската институция. Моля да обявите вашето предложение за структура и състав на Министерския съвет. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вицепрезидент, папката, която днес връщам, е празна. Защото в нея и от името на парламентарната група на ГЕРБ-СДС няма да допусна да има имена на хора, които не са резултат следствие на открити, ясни разговори на основата на принципи и отговорности, а са резултат на задкулисни договорки. Това не би го допуснал. Господин президент, смятайки след всички разговори, че ситуацията в страната е критична и че имаме нужда от власти, които да работят така, че гражданите да имат доверие в тях. Най-напред искам да споделя с вас, че водих разговори с парламентарните групи на ППДБ, БСП, ДПС и ИТН. Различията ни с БСП станаха явни на много ранен етап. Аз се радвам, че това стана по време на разговорите, а не пред камерите. Водейки разговорите с другите партии, стана ясно, че можем да намерим обединяващи усилия, които да направят така, че България да има редовно правителство, това правителство да поставя в центъра си приоритет хората и това, което те очакват бързо като резултат от едно такова правителство, и много ясно заяви своята евроатлантическа ориентация. На този фон, времето за преговори, свързани с първия мандат, виждах като време обединяващо, а не разделящо. Като време за доверие и принципи, а не за задкулисие и договорки. В този контекст, включително и с вота миналия петък, виждаме много силна заявка за конституционно мнозинство. Аз искам тук да благодаря на партиите, които и в този момент, парламентарните групи на ДПС и ИТН, застанаха зад мен. И разбира се, приветствам това конституционно мнозинство да извърши реформите, които ще позволят в България да има чувство за справедливост и да говорим за силна и антикорупционна България. Това, което за мен е важно, последните 48 часа, имайки предвид, че в контекста на разговорите с парламентарните сили, бързо стана ясно, че може да бъде основа на стабилно правителство, разговорите между първата и втората политическа сила. И въз основа на общите приоритети, резултата е 48 часа много интензивни преговори с разум, а не емоция, взаимни отстъпки в името на една цел. България да има правителство с ясни принципи, цели и отговорности. И в тази връзка искам и с вас да споделя това, което заедно с парламентарната група на ППДБ ще търсим като съгласие на този етап. Заедно с академик Денков, лидерите на двете формации, имаме ясно виждане за това, че вторият мандат трябва да бъде национален и той да търси подкрепата на това конституционно мнозинство. Заедно с тях имаме съгласие за това двете сили да излъчват министър-председател и заместник министър-председател на ротационен принцип, принцип на здрава основа. И това е законодателна и управленска програма, много ясно заявени отговорности. В тази връзка ще завърша, че за мен приоритет остават българските граждани. Авторитета на България и това, че всички заедно, полагайки същите конструктивни усилия, за които вярвам, че беше използван този първи поручвателен мандат, съм убедена, че съвсем скоро можем да покажем резултати. Благодаря ви от сърце. Благодаря. Уважаеми госпожо Добрев, искам първо да ви благодаря лично за усилията да съставите кабинет и да намерите
подкрепа в един силно фрагментиран парламент. Когато първият мандат не успее, всеки следващ означава още по-тежки, а понякога и трудно обясними компромиси и рискове за обществото. Пътя, по който сте се насочили, изисква много интензивна работа и най-вече интензивна комуникация пред българското общество. В рамките на следващите дни ще връча следващият мандат на втората по численост парламентарна група, но искам още веднъж, независимо от хода на процедурата за съставяне на правителство, да призова парламентарно представените политически сили да не бавят приемането на бюджета и на важните закони, защото те се очакват от българските граждани и са изключително важни за българската държава. Благодаря. Благодаря на медиите.